ден, след големия църковен празник Петдесетница, се чества Свети Дух. Тази година Духов ден се пада на 1 юни. Понеделника след Петдесетница, когато Светия Дух слиза над Пресветата Майка и апостолите във вид на огнени езици, е празникът на самия Свети Дух. Този ден църквата установила заради величието на Пресветия и Животворящ Дух, единосъщен с Бог Отец и Синът Божий. Чрез него ни се дарява всяка мъдрост, живот, движение. Светите отци казват, че Светия Дух не е създаден от Отца, не е сътворен, не е роден, но произлиза от него. Светия Дух обогатява човека с духовни дарове, украсява човека с многообразни добродетели, прави го дърво добро, плодоносно, създаващо добри плодове. Плодовете на духа, по думите на апостол Павел, са любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милост, милосърдие, вярност, кроткост, себеобоздание. Здравейте, уважаеми зрители! Днешното издание на Да сме живи, да сме здрави ще посветим на Духов ден. Заповядайте в народната част на предаването, в която ще стане дума за традициите и обичаите, свързани с този празник. Вече уточнихме, че Петдесетница се празнува винаги в неделя. В понеделника е Духов ден. Започва така наречената Русалска седмица. Русалия е приемана за особено опасен период. Тя се свързва с много вярвания, суеверия, страхове, но и надежди, задължителни ритуали и забрани. За всичко това ще стане дума, но нека да го отложим с няколко минути. Една песен време. Легенда носи се една, песента за нея е сега. Предава се с трепетя от майката на
Еноската община. Има местност красива една, на нея Бог се е явил. Наричаме я Бог Баи, на нея Бог се е явил. Наричаме я Бог Баи. С високи изправили снага, с параклис с малако страни. Защото Бог се е явил и ценово благословил. Защото Бог се е явил и ценово селото вовей, с мирни и честити дни, да са хората щастливи дне, и в далечни бъднини, да са хората щастливи дне, и в далечни бъднини. Русалската седмица. Точно тогава, според народните представи, идвали русалийките, русалиите, русалките. Народът ни си е представил русалиите като невидими демонични същества, които причинявали, но и лекували опасни болести. Може би именно страха от неизвестното е причината за множеството забрани, които са изпълнявали с цел да се защитят хората. Така, например, нашите баби и дядовци не ходили на полето сами, а на групи, като минавали само по пътечки и особено са внимавали да не стъпят върху трапезата на русалийките. Тя се приема за най-опасното място и ако се нагази за наказание, хората ще бъдат найдени, сбъхтани, сблъскани, нагазани. Никой не сядал под стари дървета, за да не го ударят русалийките. Освен това, през русалската седмица не бивало да предат, да тъкат, да перат. Yeah.
се съпишмян за тебе. През Руселийската седмица играят така наречените калушари. Те са млади мъже от селото, предвождани от Ватафин. Посещава домовете на болните и чрез специален танц, съпровождан с множество ритуали, прогонват болестта. Това е възможно най-краткото представяне на калушарите. Сега ще ви предложа да видите един калушарски танц, след който непременно вижте и интервюто към него. Мисля, че едва тогава ще добиете по-пълна представа за тази уникална българска традиция.
За калошарските игри и обичаи да поговорим. Изследвали ли сте тяхната история? Къде се крият корените? Ние не сме правили задълбочено изследване, но сме запазили традицията, като се предава танцът от поколение на поколение, без да се променя и без да се добавят нови елементи, така както са го играли нашите деди на времето, така го играем и ние в днешно време. Ще ви помоля да изброите основните моменти от този обичай. Основните моменти са, когато болният пристигне и бива поставен да легне. След това калошарите започват да обикалят около него, прескачат го и след това започва интензивният танц около него с движения напред, назад, отново около него за здраве и пропъждане на злите духове и болестите. И в кулминацията на танца един от калошарите възприема болестта и болният е излекуван. А защо чупите глинен съд? Ами това е знака да бъде пропъден завинаги духът и на болестта. Пелина има също основна роля в този обичай. Защо се използва? Използва се, тъй като той е използван в далечното минало за много такива отвари, които са правени. Така че той и той е част от пропъждането на болестта. Кои са основните обредни лица? Основните обредни лица са ватата, водачът и калошарите, които са нечетен брой винаги. Те могат да играят танца безброй пъти през деня, колкото има нужда. Има ли ограничение за възрастта на калошарите или за семейното им положение? Не, няма ограничение за възрастта и семейното положение. Калошар могат да бъдат всички мъже, които са се отдали на този обред. Какво е облеклото на калошара? Облеклото на калошара е типичната за района дълга риза с шевици, гащи, които са с шевици и естествено тогава са били с други с цървули, но сега вече са друг вид обувките. Жените, които присъстват по време на ритуала, също са облечени с автентичните носии. В момента тези носии, които са на нас, са абсолютно автентични. Това не са преправени носии. Това са запазени от нашите предци, предадени от поколение на поколение. Всеки ги съхранява и ги предава на своите деца. Втори, 12 юли 2015 година. Седми европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Участници. Изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички краища на Стария континент. Домакини. Едни от най-красивите селища на Българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Престижни награди и телевизионна популярност за участниците. Образци от европейската фолклорна съкровищница, класни и завладяващи изпълнения за публиката. Седмият европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк – израз на толерантност и зачитане на културното многообразие. Стигнахме и до тази част на Да сме живи, да сме здрави, в която разполагаме рубриката Народна загадка. Припомням ви въпросът за месец май. Възрожденското жилищно строителство отразява всеобщия подем на българското общество. То преминава през три етапа. Първият от които от края на 18-ти до 30-те години на 19-ти век.
Тогава възрожденската къща се появява предимно в планински райони, в няколко процъфтяващи български селища. От кое селище е тази къща? Отговор на този въпрос очаквахме от вас до края на миналия месец. Срокът изтече вчера, затова сега аз ще ви дам отговора. Верният отговор е, че къщите, които ви показахме, са от село Жеравна. Това е. Сега, пред мен, изписани на листчета, са имената на зрителите, които през май се свързаха с нас и дадоха верен отговор. По регламент само един получава награда и за загадката от петия месец на годината, това е Петя Колева от град Пазарджик. Честито на Петя Колева! Нашата късметлийка ще получи по пощата DVD диск с народни песни и танци. А сега следва новата загадка. Ето какво ви питаме през юни. В българския фолклор съществуват редица суеверия. Едно от тях повелява, че веднъж излязъл от къщи, човек не бива да се връща. Защо? Отговорите ви очаквам на адрес. Град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на юни. Скъпи приятели, предаването е към своя край. Следващата ни среща очаквайте на 14 юни, когато втората неделя след Петдесетница и се чества паметта на всички български светии. А сега, преди да се разделим, държа да честитя празника на всички деца. 1 юни! Желая ви щастливо детство и много забавления и подаръци за празника. За днес, от екипа на Да сме живи, да сме здрави, довиждане!